Кой съм аз? Ейлан Петър. Ще играем играта Кой съм аз. Иначе знам кой съм аз. Добре, давай напиши някой, ще си го лепна на челото и трябва да познаят кой е. Готова ли си? Айде, готово. Мъж ли съм? Да. Българин ли съм? Да. Много ми е въпросът, да я да видим дали се Така. познае. С музика ли се занимавам? Откъде позна? Имам ли над 100 000 последователи в Инстаграм? Чакай, сега ще проверя. Това четвърти въпрос ли Да, беше? имаш. Този човек идвал ли е в офиса? Не, май му стана сложно. О, да мога. Имам ли брат? Брат, не. Сценичната визия била ли е скандална някога? Малко. Малко. Азис ли съм? Не, оставяха му два въпроса. Предполагам, че тогава не съм в чалга индустрията. И последния въпрос се сещам за един тренд, на който ние правихме. Ако не е там, Вирго ли съм? Не, обаче пак позначи от тази песен. Криско ли съм? Да. Верно ли бе? Моят приятел Криско ли ме познай, бе? Криско, съжалявам. Дай да Шапка видим. ти свалям.